Не можа да си взема психотест. Изкараха ме лут. Изкараха те лут ли бе? Еми то за пари, нали се ще си по-сикъм. Да, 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 да. Минаваш много бързо, си нормален вече. Заставаш и мъжката го поемаш. Не спирай, не спирай. Йо гайз, добре дошли в новото видео, в което цъкам с някой български Twitch лига стример. И попаднах на един, аз му викам Чичак, няма нищо обидно в това, също вече съм Чичак. Много ме е кеф да съм на неговия стрим и отдавна се каня да го поканя да цъкаме заедно. Ето го и него, дърпам в дискорда. Тонио, hello bro! Чуваш ли? Здрасти. Как е най-накрая да се засечем да подцъкаме бе? Еми, да, добро съвпадение се случи днес. Найс, найс. Набързо, ако можеш да се представиш за уважаемите зрители, кой си, откъде си, на колко години си и какъв тежък геймър си да ни обясниш. Тежък геймър, най-тежкият геймър съм. На 40 години от София. Уха! Играя само League of Legends, предимно, на 99%. От трети сезон, в предишни така геймърски изпълнения съм мръцъквал StarCraft, но като цяло лигата ми основното занимание е за разпускане. Найс, найс. Аз не знам защо сега видях, че ти си деклал, аз ти виках декал човек. Живял съм в заблуда. Ама затова си го улеснявам и ти казвам Антонио. Много ме кефи човек, някакво това ти е партизанското им, само аз му казвам така. Никой друг няма право да му казва Антонио. Между другото аз се казвам Явор. Явор? Да, Явор. Да бе, знам, ти ми беше казал. Те тък му обяснявах как си ги бие с GP-то. Ще го мрежме този господин. Само цигарката, пуска е, държи я само с уста. Леко така едното око премижава, защото пуши канане. И цак, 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 пат, убива си ги и продължава цигарката. Сак. No! От кой сезон каза, че цъкаш? От трети човек. И аз горе-долу тогава започнах. Коя роля си започнал в началото? Няма да тължа първи игрок, който събрах, че 4800 беше Gangplank. Само че стария Gangplank. Оле, стария Gangplank беше много як човек. Да, който бъфваше целият тим с някакви... Демидж. Демидж май даваш. Атак демидж мисля, че правиш. Да. И аз го цъках много. А и всъщност започнах на топа, след което, докато си неориентиран, цъкаш най-различни линии, но общо взето от седми сезон започнах да катера, да се опитам да катера. Т.е. ти сапорт ли си бил винаги или? Не, аз почнах с мид, то тогава всички много искаха да са мидлене, ако си спомняш. Всички бяха, влизаш в лобито и всички мид, I said it first, не знам си какво. Да. И тогава аз при мен е много интересна история, защото тогава, ако си спомняш, сапортите се тролиха, никой не искаше да играе сапорт, беше много мръсна роля, само хората умират, то тогава бакваш, купуваш лардове, отиваш, слагаш ги, умираш, пак някакви такива. Да, беше голям цирк. Та тогава си викам, ама аз ако стана един добър сапорт, че е много интересно за клаймване, защото то винаги тролят сапортите. И викам, аз ако не тролиш, сме с човек повече. И така лека по лека почвах да давам шанс на тая роля. И то взе, че ми хареса. Ами тя е доста готина роля. Да не кажа, че е еквивалент на джунглата. Като по внимание и по стратегия. И Ми да, то ти... Сапорта и джунглата реално имат най-много време за мислене, защото джунглата, докато си прави камповете, той може да следи постоянно мапа и да мисли планове, да има някаква стратегия, какви ще са му следващите ходове, дори те фармят човек, топ, мид и ADC фармят пък да сайдстепнат някаква магия, някакви такива, докато сапорта седи, нали, той не фарми, мисли само къде кой да хване, за кой да ганкне и така, така че да. И аз съм съгласен за това, че са тези две роли са си по така тактиците. Всъщност тази игра ме зарибиш, чакай, че ги бъркам роднинските връзки на жена ми, брати, Шура. Шурето. Да, и аз всъщност от трети до седми сезон играх сапорт, защото той беше кери и аз оттам всъщност почти натрупах 1 000 000 на треш. Един милион на треш имаш? Холи. Или почти 700-800, нека е там. Да. Обаче изобщо си нямах да представа в дълбочина сапорта, нали? По-скоро механично го играя, трещото. Да. Нали? Да. И на мене мога да кажа, че мейна ми е сапорт. Първия мейн. После към топа си се настроял така. После джунгла. А, джунгла. Защото сега най-често теб съм те гледал с Шени, с GP. Да, последните две години топ. И добре, сега коя ти е любимата? Айде така да се кажа, минал си през сапорт, през джунгъл,
50, топ, коя ти е любимата, къде ти остава най-така на сърце? Любимата линия ми е на топ, втората ми е сапорт, третата ми е джунгл. Но по-често играят джунгл от сапорт, само нали заради клайбарето, не заради джунгл. Ага. Айде да те кера малко, защото... Айде покери ме малко, не мога човек, стъкнах се в плат и няма излизане. Не се трае, аз затова те търся. Кой ти е пика? Тук сега ли си удари пика с плата, ле? Да. Оха, ти много бързо бе. Той сега го ресетнаха, ти веднага си го пикнал, бе. Ами, в моя стрим идва едно момче Бизолини, който е така висока дивизия. Мисля, че Даймон Мастър и ме тренира. Ага. Аха, о, имаш си и тренирал, това е много важно. По-скоро ми дава такива ментални съвети, които са много трудни за борене, ако ги имаш като лоши навици, нали? Да. Да умираш по-малко, мап контрол, мама, да. Кога да се върнеш. И така ме мотивира и често казвам последните две седмици благодаря на него. Нали, не толкова сега после това умение, а сега... Да, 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 да. Разбирам те напълно какво искаш да ми кажеш. Чисто ментално, нали... Да не обръщаш внимание на някакви глупости, ами да, да се фокусираш върху твоите неща. Разбирам те какво искаш да кажеш. Арчо, брат, отбивай! Като си дадеш карт, виждаш резултата. Така е, така е. Не е само механик ли тази игра, трябва да не поддаваш на негативни неща. Абе, много комплексно е. Да не подценяваш най-вече, когато си пък ахет. Да, а това ми е любило тогава. И кажеш, ахо, бихме, ей! Чакаш да се бият. Върнеш 4 кила и след това те правят на пасет. Виж, говорихме за GP и някой пикна GP мит. Аз GP мит не съм имал от много време. Я ела тук в храста, бързо, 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 бързо. Шмугнай се, шмугнай. Добре. Перфектен. Не знам обаче дали ще мога да минеш ще там. Ще те видя, да. Добре, ако фейс чекне, то ще го дръпна. Идвай, идвай, че ще изпуснем XP. Оп, оп, оп! Стига, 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 стига. Бягай към крип. О, но. Run! О, но! Don't die, bro! Идваме! We are inters. Оживя? Не, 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 не. Не, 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 не. Help, guys! Къде е блица? Оле, жив съм. Oh, oh. Ние си го правим да ни е интересно, guys. Вие не знаете. Ние, сега ще ги обърнем. Блица се взе, спокойно. И то няма флаш. Те нямат флашове. Сега гледай какво ги правим. Level 3. Ще ги стегнем. Сега ще предложим. Ние сега си говорихме за такива дълбоки теми, където подценяване и така нататък. Ние нарочно не сега те викат, охо, те са слабички. И сега ще ни подценят. Разбирате? Ние вече Mind Games си играем. Майко. Оп. Майко! Опа! Пуш, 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 бързо, бързо, бързо. А така! Кът не искаш да бакнеш, ще ти помогнем. Много добре, бе. Много добро е за Gap Close. Харесваме. Ей, какво било хубаво да играеш с ADC, да имаш. Да, бе. Трябва да ларна аз е така, да ни е спокойно. А, тук е ларчето. Взимам ларче. Охо, давай, бием се. Оп! А, не той е, бе. Ей, гнетнах други обаче. Добре, добре. Мис кликнах. Виждам колко ме желая. Оп! О, леко, леко. Не го хитвай. Няма нещо. Той блица нека да взима киловете. Блица има най-добре в целия двор. Между другото, тази поредица с стримарите е много забавна. Аз се следа. Аз до сега не съм цъкал с много. Пък аз малко от малко ги подбирам някакви хора, където ме кефят, където виждам, че проявят някакво старание. С кмета бях цъкал. Кмета е... И с него направихме един клаш, така не изкери. Ай! То ме чупи! Охо! Този го! Дай! Браво бе! Ще го дръпна. В трапа ти го дръпам. Не, не должна! Бейтна го! Сори, май бад. Как да ти го дръпна в трапа човека, ама не должна, сори. На блица му вързаха 2-3 куки и сега се е надъхал като живото. Мале, той направо... Ма защо умирам непрекъснато? От Игнайта ли е това?
Чакай, сега ще дам парички. Ама какво става? Ще умрам, а не знам що си кенсълнах. Дадах ли ти пари? Добре. Ами аз обещах и не. Ама виж, той беше 5-0 и не ми даде баунти. Забеляза ли го това? А що е нямал? Или имаш? Не мога да ти кажа, много са назад ли, какво се случва? 5-0 и няма баунти. Аз съм 2-1. Виж е тая игра, бе, човек. И си с баунти, да? Оле, ментал ме преби. Сега като вкараха Емералда. Ей, колко ти стана тук? Няма мърдане. Блиците взе пак споко. Няма баунти. Емералда избутва девизите надолу или нагоре. Ами, Емералда реално направи така, че да се обесценят малко под дивизите под него. Т.е. сега малко гол да е като силвър преди. А нагоре не ги е пипа дивизите? Еми, да ти кажа, нагоре си е също. Сякаш, поне моите наблюдения с такива. Аз мислех, че нагоре ще имат повече стойност, ама нямат. И че все едно по-трудно се стигат, ама те като махнаха промото, мисля, това ги балансира нещата. Мете, благодаря за райда, кмете. Видяхте ли го как предиква това? Кой е? Кметът е хостна, не какво стана? Да. Айде, кмете! Там са имали вижен, човек. Това как хитна, what? Хитбокс. Как хитна това, мен изгледаше на моя екран, че не хитва. Чичето, аз така ти викам, нали знаеш, че няма абсолютно никакви негативни мисли в това. Той и аз съм чичак, човек. Аз вече съм тристак. И аз съм чичак. Това е титла да си чичо. Бърл. Ма, GP тук папе. Ааа, така. Виж го. Хейтна ни нещо. Охо. Ей, изтече ми. А така. Подпали го, бе. Ой, чакай ма, о. Бягай, че има пак. Так, какво се хайпна така, бе? Флашна. Те са, нали, бъфнаха това, кали, и сега ще има пак да се вживяват. Бъфнаха ли, а? Що го оставя, бе? Оп! Акшел беше добър кол. Охо! GP-то ще ги изяде. О, не умера. Я? Ей, не му заведи кюто. Ето какво беше с Гейл Форс, ги избиваш и дал. Нале? И аз така мисля. Дай му демидж! Абе, искам още! Искам още! Дай момче! Дай момче! You got this, bro! О, идва Яш. Абе тия, колко пъти ги избихме, бе? GP! Ембил се спалнаха два пъти и ги убихме. Фармим ги. Факт имах една съученичка, дето я бяха скъсали на кормуване. Докато бяхме ученици, още 12 клас, някъде 5 или 6 пъти. И с един приятел геймър вика, той го казва на мен, тогава се пукна с хило, вика, тия я фармят. Аз ще зато имам един подобен случай с C категорията на психо. Не можах да си взема психо тест. Изкарахме лут. Изкараха те лут ли бе? Еми то за пари, не се ще спосим. Да. Лева, минаваш много бързо, си нормален вече. Ако има някакъв проблем на пътищата, ще извикате полиция, ще се саморазправяте. Ако някой е агресивен срещу вас, и аз се стествам, нали?
някой като е агресивен и ти отвръщаш, не седиш да мълчиш, да викаш полиция. И да. Те ми скараха, че съм проблемен шофьор и вика. Ало, 112 на телефона, абе тук един иска да, вече, да ме хвърля от моста. Ще ми вкарва. Вече 8 круше ми вкарва, може ли да дойдете, що са? Пилото ще ме скатат на психото иначе. О, вие ще ги избиете, ме. Да, бе. Виж какво стана мито. Амаре бе, господине! Е, да, да, да. GP! Мит, гад! Найс. Нищо, беше фън. Беше фън, да. Нашите не искаха да спечелят много. Те наши спраха добре, джайвера не кампаше, обаче предпочитаха да флеймят от колко да носят. Е, като отиде лично им баронче, нямаме едно дрекче. Ехе, гнада пингва цяла игра. Те са повече пингвачи и чатещи хора от колко да цъкат. Отивам. Дигаме го. Ехе, браво бе, хуки. Аз качвам на другия. Оп! Виж как елегантно ти го оставих, видя ли? Това мога да го... Оп! Мис на стената! Оп! Елегантно! Ние миналата игра сме си направим интересна, бе, гайс. Е, така просто, защото можем. Е, сега гледай какво е стомпване. Ще има бъз. Между другото, трябва да ми обясниш за роуминга при саппортите. Не мога да го разбера много. Имам пред кога? Кога е хубаво да ромаш? Кога так, не? Так само секунда, че се бия. Ами като сте шъбнали, уей, сега видиш как оставих те, ама нямаш опасност да умреш. Забеляза ли го? Да. Ами когато сме шъбнали линията и ти докато идеш, крипа ще дойде някъде от тук и единственият начин да те убият е когато те дайвнат. И сега се връщам докато дойдат те вече да те засъщат. Аз даже взех един кил, ти взимаш соло XP сега. Обзето, когато пушва към нас е добре, когато не мога да те дайвнат. Е, така не съпортвате, гайс. Така не се съпортва, със сигурност. Заставате. Мъжката заставаш и го поемаш, този arrow hook. Много е странно мъжката да го поемаш, ама да, разбирате. Да поемаш мъжката хук. Да, истински съпорти знаят. Заставаш и мъжката го поемаш. Ей, сега идвам. Само да ларна тука. Оу, една беля. Охо, не мога да дойде, че съм много лох. Той, отлага се. Ааа, остави ги, давай. Какво стана, бе, мой? А то... Какво прави тази, бе? То телепорт беше топ. Видя ли го? Кажи ми, че го видя. Майко мила! Лошо ми е. Ей, вали на мезе. Бяга. 59! Постана, бе. Мисля, че ще ме закачи там с... Бегай. Моя да има, бе, вече. Не спирай. Не знам какво става, ама... От удеве, викам... вече виждам клипчето как... Какъв ще е хулка. Началото ще има... Кво беше, бе? Кво бях казал преди малко? Поеми го като мъж от... Заставаш и го поемаш като мъж и после не спирай. О, да. Вече виждам хулка за това видео. Треличка, пускам. Оу, шит. Евелин е тук. Ама той не идва. Get a boys! Майко. Прибирай! Имаш ли стрелът? Имам.
О, не, Йонето е тука. Аз с двама се разправям. Аааа! Ой, Евелин Монро те уби. Кажи ми, какво ти е мнението за дрейковете пред смисъл? На кантар ли ги поставиш или си ти важен? Не, дрейковете са много важен човек. Като цяло обективите помагат много, за да си ендаш играта. А пък това е един от най-големите проблеми в, в ниските дивизии, е да си ендаш играта. Охо, бро, много добра стрела между другото. Бяга от мен, бе! Мале! Не! Май бат. Охо! Айде! И то! Браво, бе! Ще ги износим, ще ги износим. Браво, браво, браво. Много добре е тук. Някъде се групнем, ние просто с нашата аура ще ги износим, човек. С мъжкара, като си поведе. О, това не хитна. What? Котна там е! Ето както ми се появява Евелин от нищото на Омейдоса. GP може да изяде 100 билд. Може ли да за... депушнеш бота? Мали, нашите ги фанаха лошо. Матфей Барон сега. Найс. Добре. Те нямат джунгл, ако тръгнат за барона, правят ли го я? Не, няма как, те са два на сон. Това мога да хванем и да го пуснеш. 6 секунди имам страна. Бега. Идем. Не, не умех. Ако можеш да избягаш. Охо! Добре, те ги правят нашите. Кога, да? Аре, ма! Найс! Дай, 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 дай! Е, е, е! Hit that A button, бро! Кво става с това Йоне, бе? Майко! Мале, Йонката смърф. Остана тая игра, бе, човек! Не. Загубихме ли? И тая пада му май да. Стигаме, човек, как така, бе? Аре, GP, спаси ни! Не, GP към обърна. Аре, брат ми! Леле, ти като, като GP мен, много ли кринжваш сега като го гледаш? Много е слаб, май, а? Ми не си е взел 100 плач, това е проблема. Той, той не си е взел като цяло, те я знам, той е 17 пъти умирал. Леле, как губим те игри, бе, човек. Не мога да повярвам. Те ни пуска, с конкурс ни ги избира. Еми, добре, добре. Еми, питах... Благодаря ти за игрите. Ясно, благодаря, беше забавно, въпреки че... Нищо, ние направихме каквото можахме. Добре, приятен клас, ще ти пожелавам, ако ще играеш. Добре, thank you, thank you на тебе, приятен. До стримване. Да, мерси, до, до другия път. Добре, айде! Няма, направо телепорт, няма какво да се връщам в базата. Да дойде да ми кажеш, ама зложа да иде!